Все още не е ясно дали от 1 април пациентите ще плащат сами лекарствата си, които в момента се поемат от здравната каса. Договорът между НЗОК и фармацевтите изтича утре, а за новия все още няма договорка. Едно от основните разногласия е свързано с предложение на касата аптеката да отпуска или всички лекарства, предписани по рецепта, или изобщо да не я изпълнява. Според фармацевтите това нарушава правата на пациентите. От здравната каса настояват да се спазва това, което е предписал лекарят. Има много причини, поради които една рецепта не може да бъде изпълнена, казват аптекарите, недостиг на лекарства, безпаричие у хората и дъра. Ако не се сключи нов договор, най-ощетени ще бъдат пациентите на скъпоструваща терапия, допълват фармацевтите. От касата имат и компромисно предложение, сегашният договор да бъде удължен с 2 месеца, през които страните да преговарят. Фармацевтите са съгласни на отсрочка, но с месец. НЗОК покани фармацевтите на среща утре.